Днеска ще играем на отровената игра. Добре. Да. Камък, раз, два, три. Първа си ти. Добре. Давай, затварям очи. Вижте хора. Готова ли си? Добре, затвори си очите. Добре. Давай, избирай. Избирай. Добре. Давай, дай. По-бързо. Това времето. Не трябва да финансирай. Не трябва да ти кажа, вземи си един бомбон. Ето това ще се взема. Яш. Не е моето. Яш. Ама да. Яш, да. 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 Яш. Яш? Кому ще се смееш му? Яш? Добре, аз. Това ли е? Не. Да ям? Яш. Добре. Дай ти. Сега Избирай си. аз избирам това. Моето е. Изгоря, аз победих. Добре. Ами яш го! Добре, ще продължим играта. Първа си ти, давай. Добре. Избирай си. Ще си избирам ето това. Вижте хора. Хубаво го виждате. Готово. Сега ти си затвори Добре, очите. ще се затворя очите. Добре. Давай яш. Яш, давай. Избери си един бомбон. Избирам това. Твоето ли е? Да. Абе, Божана! Дава ми Играта. давай. Ти си първа. Добре. Избирай. Ето вижте. Избирам това. Вижте хубаво. Сега съм ти. Давай, затвори си очите, ама без да гледаш. Добре, затварям се очите. Без да гледаш. Добре. Избираме и тоя. Добре. Давай, ти си Избра. първа. Не трябва да взимаш твоя бомбон или моя. Давай, Да, започвай. разбра. Избирам си това, ще го си отварям. Чакай да ти кажа да не е моето. Моето ли е? Не яш. Добре, ще ям. Ето вижте, червене. Добре, аз ли съм? Да. Това? Да. Да ям? Да, яш. И един бомбон остана. На кой е този? Моето. Изгоря. Добре. Изгорях ли? Да. Добре, ям. Но така, че е последния бомбон, ще го скъсам. Заповядай, яш. Яш. Ето вижте, да двека да правим. Заповядай. Айде. Довиждане хора, абонирайте се за канала. И много пари пускайте. От нас.